topo, Bruzo. Hapa kaydını. Всяка ли събрахте тримата, иди какво казах? Взимай копо. Тръгай напред. Ай, дай, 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 дай! Виж го, Алекс, къде е! Да не влезе сата! Биве! Ай, не, спри си, Алекс! Спри си, вкарай! Где си ми играл с едно? Леко. Внимателно. Добре. Ай, Попо! Срещай! Добре! Разстояние ти пак влиза вътре. Попо, много лесно да минавам. Ай, Ники, Бунго, виж пред човека там. Първо има тук. Или в краката на идеята. Краката на идеята. Добре, нищо. Ай, нищо. Попо, ай, ти ги са. Как ще мине на рикошет? Айде да е много лесно, ай! Попо, хвани! Ай, Ники, Гунго, какво става? Минавате на пара! Даже не му пръч! Даже не му пръч! Отстъпи! Не, няма, няма как да си спомня. Ай, Илия, дай, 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 Илия, дай! Пак! Обратно, да, обратно! Вики, не дай гледаш паче, прибери се! Да помогне! Ай, трябва, мина, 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 мина! Дай му веднага напред там! Не е засада, бе! Стига си викал, не е засада, там се видите, добре, браунник! Никола, казах там да не се бият хората. Нека ми дойдат 4 човека на причина. Това няма. Ники не е там, аз така, затвори. Ай, Илия, айде, Илия. Взимаш. Тръвай. Дай му, дай сам, айде сам, айде сам. Добре, браво. Ники, айде, центирай. Никола. Иле, влез от дуската тук, е, от дуската тук, е. Айде, дигни нагоре, не! Виж, Никола, Никола! Абе, Гунгалов, Никола, от другата страна ти казвам, сам стои! Топа обратно! Много лесно, е. Колко гърба си гледай! Добре, браво. Леко. Живе, живе. Тръгвай сам, тръгвай сам. Дай, дай, бутай, бутай, бутай напред. Добре, Никола, с гърба ти човек има. Скри я спокойно, тръгвай. Где е Илията? Ай, отваряй Илия. Ей, стига де! Никола, прибирай се. Колко внимание да не си. Добре, прибирай се, прибирай се. Да, прибирай. Ай, Илия, ай, Илия. Се дой махай там. Посилно де. Остави, ай, Илия. Просто много ме. Аре, пак се е много. Летър, стоп, стоп, Алекс, много да се бръсти. Алекс, вижте не е тук, Алекс! Вижте не е тук, Алекс! Айде, трябва рецепта. Дай, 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 Ай, бе, прибери, прибери, аз съм отзвала. Никола, влез, стъпи от тако. Влез вътре, защото така, така, Никола, Никола.
Дай по-напред корна. Алтле, ай приберете се. А Коко, няма да се спираш така, посягаш, защото с главата я взима отзад. Отиграйте главата на страни и я пази с цялото. Вижте е глупост. Аре, Алекс, Алекс! Добре, браво. Айде, Ники, взимай бързо, Ники! Айде, Лия, искай. Добре, колко гледаш? Стигане! Hey. Как ще вкараш лея от тука? Играйте ме сериозно! Какво влез на вътре? Ай, Гунгалов, не де не правиш тъча, не дам към Коко по-близо, към Коко! Не, той е дързи, към Габаро! А, така, кой ми пазиш тъчата? Ай, Лия, срещай! Братан, слез, слез! Абе! Това е глупост! А, му стара, бе! И не излизаш, не излизаш, ей! И двамата защитника пазите един ход, никой не го следва. Излезали, да не излезали! Излезли, излезли тази топка! Слави, стига, бе! Слави, стига! Ще ти слави, няма да играеш повече, ей! Слави, стига! Какво ви казах там да не връщаме? Това ви стига, бе, го! Това ви стига, виж, аз ще трябва да ревестига. Да, това е вярно. Ето,
Slavi! Spokojno! Ide, ajde! Borim ga skinu zelj, borim ga skinu zelj. Pa prođeš tamo, o tam trasi. Или връщаш назад, или го биш. Какво се стъписваш? Нищо не е станало. Айде, играем. Чули? Влез навътре, бе. Слави! Чули, Слави? Нищо не е станало. Айде. По-смело само. Айде! Соберете се, бе. Соберете се и стига да минава топка в главите. Взимай! Гледай Никола! Никола е сам, бе, човек! Сам е! Сам си, бе. Бунго, махай штуча да знага. Махни штуча, че! Алекс, пет гола. А, Алекс, какво е само тук? Ти още не си да играй. Колко са те по 25 игра? Да, има време. Те са хал отзад. Давай, де! По-бързо! Айде, стига, бе! Това е ужасно, просто не истина. Това не ми се гледа направо. Никито е съдко. Айде, Ники! Айде, нищо не е станало, спокойно! Ай, тръгай, Ники! Коко, тръгни по точа, Коко! Ай сега! Дай, дай, давай! Още! Обратно, бе! Къде, Ники, бе? Коко, отступай, Коко, отступай! Добре! Ари, бе! Ари, стига, какво правите, бе? Давай, сега, сега! Това пътът го. Извади я! Айде, дай пас! Баси! Не, бе! Абе, ей! Ай, подай си един път, бе! Стига! Дай, какво можеш? Бре, дай, дай, дай! Звони! Ай, си подете един път отпред топката, а? Знаеш колко ме тързо, кой ще кара гол? Ника, напрасти! Виж как се оставиха пак! Ай, поговорете си малко, ей! Ари, отваряй, отваряй! Ари, Коко, си там, слез долу, бе! Коко, слез долу да искаш! Още отвори, широко! Широко отвори!